Вдигни очи към небето тази нощ. Три звезди се среща в тишината. Не е случайност, не е просто светлина, а знак, че душата ти още е пазена. Когато всичко в теб се руши, космоса пак чертае път за вървене. Това, което наричаш край, може да е само пренареждане. Виждам умората в очите ти, брат, сякаш носиш тежест от минали живот. И казали са ти предай се, така е писано, но не всичко написано е истина. Живота те удря като буря без име, а дъжда сякаш отрова носи. Празен стомах, празна вяра, грешен път в търсене на светлина. Знам как е, когато любовта се разпада, когато сърцето ти става бойно поле, когато мислиш за бягство, за глътка забрава и се бури със сенките в себе си. Когато изтиваш и душата ти шепне, не се отказва. Не съм кожата ти, но звездите виждат сълзите ти. Ти си по-силен отколкото знаеш, сега просто си в преход. Когато звездите се подредят, ще разбереш защо си страдал. Когато планетите се срещнат, пак ще усетиш как съдбата те е пазила. Някой ден миналото ще е прах, белезите карти към мъдрост. Сърцето ти ще бие в нов ритъм, в синхрон със самата вселена. Няма да трябва да се доказваш, ти вече си част от замисъл по-голям. Когато звездите се подредят, ще знаеш, не си бил сам. И аз паднах до самото дъно, докоснах сенките в мен. Изкушения шепнеха като демони, но болката беше мой учител свещен. Стоях между светлина и бездна, между вина и прошка. Научих, че душата се кове в огън, който не убива, а пречиства. Предателства и изгорени мостове, уроци писани със сълзи. Но всяка рана отвори врата към по-дълбока истина вътре в мен. Тройното съединение горе в небето не е края подравняване, както звездите намират мястото си, така и ти ще намериш своето. Тъмнината не е наказание, а подготовка за светлина. Когато звездите се подредят, ще простиш и на себе си. Ще видиш, че всяка буря е водила към изгрев.